Твой ден се завръща след рекламите. Време е за регионалните теми. От безводие в последните 20 дни се оплакват жителите на кюстендилското село Драговищица. Хората излизат на импровизиран протест. В този момент отговорът, който получават от ВИК, е, че вода няма, защото тя се използва не по предназначение, а за поливане. Как е възможно да се реши проблема? Включваме Антон Чавдаров. Здравей! Здравейте от кюстендилското село Драговищица, където недоволството сред хората наистина е много сериозно, защото безводието тук се отразява много както на домакинствата, така и на бизнеса, на всички. И затова започваме разговора с хората. Разкажете ми първо, от колко дни нямате вода при вас? От 2 месеца нямаме вода. А от 2 дена изобщо не идва изобщо. Ето го тракторчето там, сега ще пълним вода, ще им да търсим. Дали, ако има, тука има. Ако не, Шишковци и къде ще обиколим, не знам. И това ми струва най-малко 50 лева, защото трябва да платим на момчето. Какво да правим? Защо не дойдат те да говорят тук с нас? Водата в Яморано тече. Кмета им каза да оправят водата. Малко текло трябвало да потече повече. Значи, какво трябва да стане? Да избие всичко и тогава да правят. Така ли и при вас? Няма вода? Да, не. Ние сме по-долу, пак имаме. Но спира. Постоянно спира. Какво да се прави? Това е... Не знам. Нашата България трябва да... Не знам къде да турнеме. Да? Селото е с ниска част и висок. В ниската част има вода. Повече. Но горе при нас, които сме, не достига изобщо, даже през нощта. Аз не живея постоянно тук. От 2 дена съм тук. Цяла нощ съм следил за вода. Вода не дойде. Така и в местното заведение, нали така? Местното заведение е абсолютно същия случай. От няколко дни никаква вода, без капка вода, просто ни принуждават да се затвори в един момент този бизнес, защото не може да продължава. Това не е от вчера. Това е продължава с години и всяка година се влошава ситуацията. ВИК постоянно си прехвърлят топката. Прехвърлят я сега. Казват това, което ми обясниха. Всъщност е, че много се полива. И за това няма вода. Това е чисто лъжа. Значи, през нощта кой полива? В жегата някой да полива? 2 дена... През нощта няма вода. И през нощта няма. Е, сега ще ходим, ако има тук вода, ще напълним, ако не. Шишковци, Копеловци, къде ли ще имам? И Кюстендил, а може и до Дупница. И едно момчето трябва му плата. Какво да правим? Смятате ли, че наистина поливането всъщност е причината? Не, аз не смятам така. Съгласна съм абсолютно с това, което се каза до момента. От друга страна искам да подчертая, че в село Драговищица, ако в една къща има пенсионери, в 2 или 3 са необитаеми къщи. Тоест, броя на населението е много по-малко, отколкото преди, когато имаше достатъчно вода. Така че това са само оправдания. И река Драговищица минава през... Двете квартала сега се наричат Ямборано и Пирвол и ние сме без вода. За напояване може да се подобрят нещата също и смятам, че хората не поливат с питейна вода, защото питейната вода е скъпа и няма никакъв ефект. По-добре да си купиш 1 кг домати, отколко дадеш 4 лева за 1 кубик вода. При нас е и Николай Дочев, който е заместник кмет на община Кюстендил. Кажете им всъщност има ли решение на този проблем? Има ли ход общината, с която да помогне на хората? Здравейте. Що се отнася до ходовете, които е предприела община Кюстендил, за да намери решение на този проблем, който не е от вчера, очевидно, е следното. Има изработен инвестиционен проект за подмяна на водопроводната мрежа. Има издадено разрешително за строеж към проекта. Има избран изпълнител под условие. Защо изпълнителя е под условие? Защото сме осигурили финансиране за промяна на водопроводната мрежа чрез заделените средства за общините през републиканския бюджет за тази година. И предстои съвсем скоро да сключим споразумение с МРРБ за финансиране на подмяната на водопроводната мрежа. Това ще реши ли цял проблем? Вижте, аз не мога тук
да съм сигурен, че проблемът ще бъде решен на 100%. Тук мога да кажа какво е предприела общината, за да реши проблема. А дали ще реши проблема на 100%, ще разберем след като бъде реализиран инвестиционния проект. Вашата прогноза, кога ще започнат практическите дейности по подмяната на този? Моята прогноза е, че есента започват строително-ремонтните дейности. Както споменах, имаме проект, имаме разрешително за строеж, имаме избран изпълнител. Това, което очакваме, е сключване на споразумение с МРРБ и даване на строителна линия за старт на строително-ремонтните дейности. Междувременно е в сила заповед на кмета да не се полива, нали така? Точно така. От началото на месец юни кмета издаде заповед да не се полива, тъй като сходен проблем се появи и в още няколко села на община Кюстендил. Съответно, следващата седмица формираме съвместен екип с ВИК за проверка за спазването на заповедта. Нарушители открити ли са в момента? Казвам, че от следващата седмица сформираме съвместни екипи, с които да проследим изпълняването на заповедта. На този етап нямаме установени нарушители, тъй като нямаме инструмент да ги установим. От следващата седмица започват проверките. Как ще продължите в следващите дни, които пак се очертава да са много горещи? Ела бе, кмете, ела, кажи две думи и ти бе. Не се срамувай. Според мен, докато не се уточнят нещата и не се стигне до някакво нормално решение на водната криза в района, аз мятам, че е необходимо поне да се направи някакъв воден режим на селото. Едните части, които да ползват водата през определено време, другите райони през друго време, така че да бъдат задоволени жителите на местото тук. Режим на водата би ли ви устроил? Би ли устроил, обаче първо да дойдат да си направят ремонтите. В Ямборено в момента тече водата. Къде тече? Има ето, повреда ли? Повреда, да. Да, значи според Кюстендилска вода има на две места пробив на водопроводната мрежа и са обещали, имаме уверението, че от понеделник следващата седмица ще дойдат да отстранят тези две повреди. И казват, там има, нали, теч, което значи, че ще бъде подобрена водопроводната мрежа и дано да е така наистина да се подобри водата. Щото от опит и те знаят, когато се направи даден ремонт, за определено време се подобри, нали, водоподаването до всички части на селото. Но това е, за съжаление, за кратко време. Имаше на два ремонта, така беше. Вижте, това, което искам да ви кажа и на вас, на зрителите, и на хората тук, че общината, разбира се, няма правната сила да задължи Кюстендилска вода да извърши дейностите, но при всички случаи няма да оставим хората сами в този проблем. Кюстендилска вода, за съжаление, ни обясниха, че няма как да изпратят техен представител тук в Драговище, така че оставаме само с тяхната позиция. Чухте я. Според тях водата не достига, защото се полива. Хората са категорични, че това няма как да е причина, защото се е поливало и в предишни години, когато пък водата е достигала. Проблемът явно ще трябва да се реши, защото хората имат нужда от вода. Това от Драговище. Много ти благодарим, Антон Чавдаров от Кюстендилското село Драговищица. Проблем с водата, надяваме се, скоро да бъде решен. Сега следват новини и реклама. След това се връщаме в студиото.